Здравейте! Днес ще ви представя един забележителен зоомагазин в Германия и по-точно в Нюрнберг. Тук можем да открием абсолютно всичко, от което се нуждае нашия домашен любимец, но също можем и да закупим такъв. И така, да започваме. Ето това е входът на зоомагазина. Интересното тук е, че когато влезем, веднага в дясно се намира праксис с ветеринари. Колко практично! Виждате ли тези рибки? Те не са за продажба, а са по-скоро част от декорацията на зоомагазина. Намират се в началото, още близо до входа. И мисля, че няма човек, който е влязъл и не се е спрял тук пред тях да ги снима, да ги наблюдава. Много са красиви. Тук в тази част можем да срещнем най-различни папагалчета и други видове птици. В момента това, което е в наличност, но доста често можем да открием и по-екзотични папагали, като примерно жако, ара и други. А тук можем да открием много различни видове декоративни зайчета. Спомням си, когато моето дете беше на 2 години, бяхме дошли тук и то си хареса едно зайче. Ние нямаше как да го закупим, тъй като живеем в апартамент, а имаме и котки и риби. Това беше просто невъзможно. Малкият толкова много плака. Искаше да си вземе зайче. Тук се предлагат и различни видове мишки и пъткани, пухове. Аз не съм им любителка, но реших да покажа част от тях. Преди съм срещала тук чинчили, тях намирах за много сладки, както и различни видове змии, но този път не видях да се предлагат змии. Това са различни видове терариуми и различни видове растения за тях.
А това са някакви видове насекоми. Не съм запозната с тях, приличат на щурчета, но имаше и различни други видове. Тези рибки са много хубави. Тук има изключително много аквариуми, като в тази част са сладководните рибки. Повечето от тях със сигурност ги познавате. Това са хелери, гупички, скариди, неонки, скалари. Тази скалари струва 15 евро. Много е хубава. Но тези рибки, виждате ли ги, много са интересни. Прозрачни. Като едната струва 10 евро. Почти. Искам да обърна внимание на това, че вие не може просто така да си купите каквато и да е била риба. След като вашия аквариум е готов, вие трябва да вземете проба от водата и да я занесете в магазина. Тогава работник ще провери стойностите на водата и ще ви информира за тях. Тази проба първия път е абсолютно безплатна. Вие ще получите едно картонче, в което ще са вписани стойностите на вашата вода. Ако нещо не е както трябва, вероятно ще ви предложат и продукт, който да коригира стойността на водата. И това означава, че сте дошли да си закупите рибки, а се връщате без тях. Освен водата се гледат и литрите на вашия аквариум, тъй като за всяка една риба има различни изисквания. Тук вече нямаме сладководни риби, тези са по-интересни и за тях не трябва специални съоръжения. Можем да срещнем най-различни видове риби, корали и други обитатели. Предполагам, че изискванията за тези риби са много по-строги. Точно за условията не мога да ви кажа, не съм запозната, тъй като вкъщи имам трехогастери и сомчета. Тази риба е много красива, тази черната. Дълго време я наблюдавах. Като цена тези рибки са изключително по-скъпи. Сладководните риби са по 5-10 евро, 15 най-много, докато тези тук са от 50, 100, 200 и нагоре. Видяхте ли рибките Немо? Тя ги знаем от детското филмче. Тук може да закупим някои растения за аквариум, както и други тропически за терариум. Тук имаме един приятел, който е в очакване на своят нов стопанин. Това е гущерче, като вид не мога да кажа какво е. Ако вие знаете какъв вид е, можете да напишете в коментарите. Тук има най-различни декорации за аквариуми или за терариуми. Като цяло ми се виждат доста скъпички. Освен на декорациите, съм снимала и други неща в магазина. Тук, разбира се, можем да намерим всичко, от което имаме нужда, като например аксесуари, храни, за кучета, котки и други животни. Абсолютно всичко. В този магазин има както и евтини, така и скъпи храни, разбира се, според качеството на храната. В тази част на магазина, в която в момента се намирам, тук можем да срещнем най-различни аксесуари за котки,
както и най-различни катерушки и други принадлежности. В началото на видеото споменах, че на мен каквото ми трябва, предимно си поръчвам в интернет, но понякога идвам тук да се разходя и да си купя нещо дребно. В този случай ми беше свършила храната за риби, реших да се разходя, да дойда да си купя, а и да направя това видео. Исках да ви покажа какви зоомагазини имаме тук в Германия и по-точно в Нюрнберг. Спомням си за първи път, когато влязах в този магазин. Това беше преди много години. Току-що бях дошла в Германия. По него време имах котка и папагал Жако. Бях изключително очарована не само от това, което предлага магазина, но и от неговата големина, от неговата декорация. За мен беше нещо ново и различно и изключително интересно, тъй като бях свикнала с нашите български за времето тогава зоомагазини. Те бяха изключително малки, предлагаха се 2-3 вида аквариумни рибки, 1-2 вида папагалчета и И така бях си купила храна за риби и тук вече се отправям към касата. А ето това е място, в което можем да дарим храна за приютите. Това беше всичко от мен за днес. Ако ви е харесало видеото, абонирайте се, за да ме подкрепите.